Кой стои на един августовски ден, сутринта на 28 август. Намирам се в южната част на полуостров Колокита, което е на юг от Созопол, в местността Буджака. Този нос, който трябва да отпред, според една руска военна карта, до 80-та година, там с 80 и някоя, се е казвал нос Христос. Е това отпред. Сега има вълна в морето. 3 дена е духал вятър, но в този залив малкия всичко е спокойно. А нататък, но не мога да проникна, е местността Чайка. Всичко тук е частни имоти. Едвам съм прескочил към една единствена уличка, води до някъде и там са сини стъпалца. До преди 30 години тук беше абсолютно свободно и можеше на всяка една скаличка да се разположиш. Има една улица и една пътечка, толкова. Всичко е застроено, частни имоти, няма проникване. От никъде. С километри. От другата страна на залива е скалата Германката, на която през, мисля, че 70-те или 60-те години някаква туристка от източна Германия се е удавила, оттам местните викат Германката. Сега там покойният Шарлопов е построил огромен затворен комплекс, няма влизане до скалите, до там, до където сме се къпали, като сме били млади. Същата работа е тук. Едвам намерих една уличка и една пътечка. Времето е такова шарено, леко рами, но няма никакъв проблем. Морето си е тук, топло и рибарите са влезли на ранена. Иди там. Има един човек е там на Галови са фъртли, какво фърля някакви ведици. Той пък откъде е влязал, не знам. Всичко е частна собственост. Това е.